Моята специалност е публична администрация, а научните интереси са в областта на администрацията и управлението. Кои дисциплини преподаваш? По управление на енергетиката, по управление на човешките ресурси и семинарни занятия, свързани с оценка на административен капацитет, административно развитие и реформи. Така най-много ти харесва при работа с студенти? Любопитството, което те имат и което любопитство ме кара и мен да мисля по нов начин. Имаш ли стил на преподаване, как би се определил? По-скоро либерален, което не знам дали е толкова добре. Кое те мотивира да избереш тази професия, да бъдеш преподавател? Така се случи някакси, предопределено беше. Добре. Хоби, интереси извън университета, които би споделила? Да, имам хоби, харесвам йогата, защото е успокояваща и много така харесвам общуването с различни хора. Добре. Каква роля би си определила, ако работиш в екип или подобен проект? Аз да си определя. Да. Ще прозвучи нескромно, ръководна. Не, както специфично. Как се казваш и каква позиция вземаш в университета? Главен асистент в университета съм и се казвам Любимка Андреева.